Каза тя: земята ми е чужда с тези разстояния и храсти. Искам да сдобрявам, не да губя, защото съм направена от щастие. Каза, че смехът я изкушава. Кара я да бъде нелогична. Затова се смее до забрава. Даже до забравяне на всичко. После каза, че не се страхува от идващите разливи на есен. Откакто е създадена, пътува между гнева и кроткото му ехо. Каза тя, че думите са празни, когато не пристигат от сърцето, и лесно се превръща в съблазън умелата усърдност на поетите. А иначе, защо са тези думи? Да капят от словесните дървета. Какви са тези пристъпи на вяра? Каза тя и слезе от небето. И ангела си вече не познаваш. В тъмното те доста си приличат. Перата им от грижи уредяват, после остаряват и в очите. Доброто е съвсем недоказуемо, а лошото прилича на гъргара. Изпиваш го, а после го изплюваш. Заедно с душата си кафява. И ангела си даже не познаваш. Не винаги е с образ на приятел. Понякога е грозен като врана, а друг път е старателен и ясен. Ще те настигне, както се премяташ, и после надалече ще те блъсне. Ще те обича, ще ти прави вятър, сърцето ти на къщата ще пръсне. Ще те забравя нощем на стъклото, на рамото си може да те вдигне. Докато плачеш, ще пристигне кротко от никъде душата ти да близне. Ще искаш мрака да ти носи радост и да ти бъде безпричинно верен, а той ще се почесва по крилата и ще очаква сам да се намериш. Изгревът е ябълка на изтока. Не виждаш ли? Живота стана вкусен. Навърта се и зимата наоколо, но онзи студ е вече от живелица. И хукват подир лятото пчелите, а хората започват да събират прашец от чужди устни и забравят, че всъщност трупат смърт, а не разбиране. От бряг на бряг се рони сънен славей, но няма нощни звуци в гласа му. Отварям тишината и оставам стъписана от липсата на рамо. Изгрява като ябълка на изток, а после като портокал залязва една последна чистокръвна истина. Надежда ли, че кой я забелязва? Кончерто Гросо. Всяка зима има своя музика и сребърен оркестър от валдхорни. Не чувам гласовете на снежинките, но вятърът ги носи неуморно. Изтържа контрабасът по дърветата. Отгоре слизат ледени акорди. Затрупани под преспите, гласчетата
на корените, все едно са болни. Невидим диригент е вдигнал палката и маха над света, за да просветне. Но две напред, една назад са малко, важни са и няколко нагоре. Небето е вълшебно петолиние, а кой разчита златните му знаци? Снегът затрупва вече всичко видимо, изкърца снежно-бяла тишината. Затворени в ниските си тонове, човеците мърморят убедително, че зимата за всичко е виновна и този сняг е вече отвратителен. Ще свърши тази ледена симфония. Финалът е съвсем категоричен. В края на окото идва пролет, а в края на омразата обичане. Шегата за края. Моя смешна тъга, очите ми взела за свещи. Разказвачка на смешки, лисичка в есенни дрехи. Помогни ми да стигна на другия свят до завоя, да ти светна оттам, да ти кажа най-важното свое. Но с какво да започна? С това, че понякога плача и се скривам в нощта след пороя от дневни задачи. Всичко страшно е мит. Някой друг да те лъже за края. Няма край в това, що ми вчера закусвахме в рая. Ти си паяче златно, обещание, връх и подарък. И не зная с какво съм заслужила твоята вяра. Аз съм в тъмното бяла, в светлото даже изчезвам. Но на всеки завой ти оставям трохички от себе си. Няма никакъв страх. Всеки страх е премръзнало коренче. Ще се стопли светът и сърцето ще тръгне нагоре. Не се разочаровам, а прибирам сърцето си до следващия повод. Горещо е. Светът не подозира, че няма за какво да се тревожи. Тревата ли? О, тя е само разказ. Най-важните неща се случват тихо. И гърбом се обръща светлината, ако ми се не сълзят очите. Свещените писания мъдруват за нишката, която спи дълбоко, и може би дори не съществува в кълбото с човешките посоки. Небето? И какво, че е изгубено? Всъщност е изгубено отдавна. Нищо по-добро за пеперудите от сладката прегръдка на хербария. А опитът е бляскаво усилие да раздухаш собственото огънче. Не се разочаровам, а прибирам сърцето си до следващия повод. Да бъде нощ. Светът да се задави от следващите пристъпи на пролет. Листата да останат на терасата и да се готви другият пророк. А щъркелите, юноши предишни, да кацат по невръстните дървета и да стават вишните всевишни, като очи на Бог. И в празничния мрак да дойде някой,
който е зован и премълчаван, а името му, като знак разплакан, да освети земята, да бъде нашата. И в нейната утроба да се заченат бъдещите думи и да засеем щастие подобно сетни семена, да натоварим древната каруца с всички имена и благозвучия, известни на света. Последният да доеде трохите от тайната вечеря на душите, да светне лампата и да осъмне сам. Не съм се борила с планината, само тихо я преживях. Само минах през нея някак като вятър и като сняг. От ръката й пих утеха и захвърлих в пропастта страховете си като ехо. И се върнах като река. И пониквах, и се надвиквах, а от стръмното губих дъх. Слизах по-бързо и отбързай, и настръхвах до край като мъх. Но очите ми не пропуснаха нито ъгълче от това Божие подножие, наречено планина. Пчелата. Толкова е просто. Чакаш думите и после изговаряш върховете. Чертаеш кръгове, събираш музика, като пчела летиш над цветовете. Сънуваш, че си само на 12 или че имаш пръсти по крилата си. Загубиш ли? Наистина се радваш. Спечеленото сееш по земята. Тъчеш килим от страхове и спомени. Душата си разстилаш вместо есен. Заглъхва като сетно изречение животът ти, започнал като песен. Децата ти са следващите кръстници на върховете, нови и невидими. Захвърляш свободата като пръстен, защото всеки може да я има. И после се отпускаш на тревата, смален от думи, лек като въздишка. Чудиш се, какво ли ще остане след всичкото събиране на мъжа. Махалото. А махалото винаги се завръща. Смехът непременно поглъща сълзите и пада коминът на старата къща върху сърцето на победителя. Смъртта е познат вехтошар, животът е скитник. В телцето на сляпа светулка пърха понякога нетърпението да си изгубен в илюзията за по-нататък. А смисълът неуморно играе, мараня над телата. И махалото пак се завръща, всяка сълза ще отиде на вятъра. Стиснеш ли зъби, ще се прероди в слюдата на усмивка. Трябва само достатъчно да го искаш и много да те боли.